Този филм всъщност връща темата отново, че това като че ли остава да бъде проблема на бъдещето, защото в финалните думи на така, екранния Хитлер, малко преди това казва това, което всички в Европа искат, но се страхуваха да кажат, е едно решаване на два проблема. Проблема с евреите и проблема с това мрачно, страшно място Русия, от което всички се боят. И така взети този цитат, както го казвам дословно в момента, той сякаш показва една наистина такава ситуация, че ето това нещо съществува, е предрекал филма, това нещо ние трябва да се очакваме да се възроди и изведнъж сега като че ли политиката, военната така интервенция се заемат да довършат една несвършена работа. Така изглежда връзката между едно послание на едно художествено произведение и едно политическо послание.